днес къщата прес-конференция преди всичко по актуални въпроси, които касаят родопчани, родопските общини. Една от най-дебатираните теми в последните дни и в този месец е и в трите общини, четирите общини по-скоро, в Доспат, в Борино, в Девин и в Чепеларе, африканската чума по трасета. Няколко така анонса искам да направя по повод тревогата, която имаме. Тук са председателите на партийните съвети, заедно с мен, председателя на Общинския партиен съвет и общински съветник Диана Чаушева, Исай Салов от Доспат, Катя Петрова от Чепеларе. Поканих членове на бюрото и на младежките структури, общински съветници от Смолен, ако има актуални въпроси. Това, което ни тревожи, е, че след намирането на случаите, които са в района на Доспат, между Доспат и община Доспат и Борино, в Девин и в Чепеларе, драстичните мерки, които са свързани с дърводобива и най-вече с тревогата е гражданите и хората, които предстои да се запасят с дърва за огрев, задават въпрос, на които ние нямаме отговор. Искаме чрез вас, журналистите, да го поставим като въпрос с категорично настояване. Ще бъдат ли навреме доставени дървата за огрев на родопското население? Категорично ще възразим, ако африканската чума съдействат дървата за огрев да станат по-скъпи, с оправдание, че те се возят от по-отдалечен район. А голяма тревога, вчера бях в района на Родозем, на Смилян, в района на Чепеларе, на Хвойна, за Бърго. Голяма тревога имат хората, които са направили инвестиции в дърводобива, че по два месеца е драстична забраната, това означава щети върху дърводобивните фирми. И коментара също е и хората, които се занимават с туризъм, независимо, че така топлото лято, сме в края на август и началото на септември, когато хората най-много след морето ползват планината. Консултирах се с експерти в горския сектор. Задаваме още няколко въпроса, тъй като в това число и вчера случай в северо-южното югозападното предприятие, почти навсякъде случаите са в стопанствата, които са дадени на концесия за стопанисване участници и за ловен обстрел или на ловните стопанства. Въпросът е с какви фуражи се хранят тези прасета и като цяло те проверени ли са? Коментара ми беше от специалисти, че това са фуражи от миналата година и това означава ли, че има ли контрол върху цялостната дейност на концесионерите и във връзка с миналогодишния още анонс за африканската чума, бяха ли взети превантивни мерки. Така че нашето голямо притеснение от името на хората, с които сме общували през лятото, е настояваме Агенцията по храните да провери как се хранят именно дивите прасета и всичко, което е свързано и което обитава горското подлесие. Второ, категорично настояваме на време, тъй като имаме притеснение, че кметовете ще излязат в избори, които се грижат, са най-близко до хората. Категорично настояваме на време да се вземе мерки, ако трябва епизодичният щаб, който е при областния управител, да стане щаб, който да информира гражданите на време, да направят информация, че хората ще бъдат снабдени на време с дърва за огрев. Че цената няма, настояваме цената да не се повишава и настояваме да погледнат по друг начин на тези драконовски драстични мерки за забрана на дърводобива,
заповедта на инженер Фурлански е предоставена за контрол от горските стопанства. Горските фирми, когато влизат да правят дърводобив, те могат да влязат дезинфекцирани и да информират горските стопанства къде правят дърводобив. Тук е добре да се направят повече консултации, за да не се блокира цял един сектор за 2 или за 3 месеца, което според мен ще бъде с едни икономически големи щети върху този сектор. Това са въпросите, които искахме да ви поставим на вашето внимание. Естествено, следим с внимание летните сесии в Смолянска община. За мен е непонятно, че се прави сесия по автомобилния транспорт, а 2011-та има оставена обществена поръчка за транспортна схема, която 8 години не беше извадена, дори да беше дебатирана с обществеността на Смолян. За мен е непонятно защо се мълчи, че дружеството е в процес на продажба. И аз лично поставям въпроса, има ли тази седмица сделка и купено ли е дружеството Рожен експрес и купено ли от близки хора до политическото и местно управление на Смолян. Днеска има сесия, може би е нормално кмета да информира общинските съветници, защото информацията, че е водена, са водени преговори с Пампорно-Бус и информацията е, че тази седмица има финализирана сделка. Ако някой мен лично ме е заблудил, съм готова да се извиня. Но нека местната власт, и като дружеството има дял, председателя на общинския съвет, да информират общинските съветници, че именно в този критичен момент, в който се направи заплаха, че ще спрат автобусните линии, именно в този момент е текла договорка за покупка на самото дружество. Като покупка. Вторият въпрос, който поставям като въпрос, спираха ме хора в невястата, подадох го сигнала на дежурния на общината, естествено, преди десетина дена. В момента, преди един месец, имаше 2-годишно ретенция Халваджиева, нахапана в Устово. Града в момента е пълен с куче. И знаете ли какво ми отговори дежурния на общината, когато му се обади? Каза: госпожо Янкова, ще предам, но хората, които се занимават с кучетата, са в отпуск. Сега, това означава ли, че хората трябва да бъдат оставени на така кучешките емоции и съответно да се притесняват, когато всичко е навън, на междублоковите пространства, на детските площадки, медицинска сестра от Уарил беше нахапана в двора на близо до хлебопекарна Мак. Това означава ли, че именно точно в този момент тези хора трябва да бъдат в отпуск? И тъй като твърде рано медийно беше огласени средствата, които предостави правителството за кучешки приют, по закона това трябваше да бъде направено още 2012-та. На нас не ни стигна време. Ние мислихме за отчуждаване на терен, в който да бъде изграден по законите, които са в страната. Прочетох в медиите, че не е приета програма. Това означава ли, че на 8-та година, в края на втория мандат на сегашното управление, ние вадим темата с кучетата като програма? Тук не е необходима програма, тук е необходимо да се излезе на терен и да се информират обществеността. В квартал Невястата вече няма кучета, в Петровица няма кучета, в Устово няма кучета. Периодично да и бъдат информирани. И изключително сме любопитни, като кучетата ги приберат, къде отиват. Вярно ли е, че кучетата, след като бъдат по някакъв начин прибрани, след това намират място, своя последен път на сметище? И ако е вярно това, институциите какво правят? И така ли се спазват законите, свързани с екологията? Стоят много проблеми, още не сме в кампания, в Общинския съвет видимо е топло,
но има проблеми, които са проблеми, които гражданите ги поставят и ние няма как да не ги поставим пред вас, журналистите, да ги огласим публично и да задаваме въпроси и да търсим контрол. От моя страна благодаря. Тук има конкретна информация ИСАИ, само за района на Доспат и на Борино. И ако има някои от колегите, които са на масата, да споделят нещо, заповядайте, колеги. Заповядайте. Да. Добър ден и от мене. Значи на територията на община Доспат са намерени четири мъртви прасета на две различни места. Взята им е проба и на две от прасетата е положителна пробата. Това е в землището на между общините Доспат и Борино. И във връзка с това е наложена забрана на селата, на землището на селата Змейца, Чавдар и на девечовъдната станция Омана за срок от 2 месеца, от 12 август до 10 октомври. И в тези землища нямат право хората да добиват дърва, да берат гъби, да влизат изобщо от какъвто и да повод. И като изтече този двумесечен срок, ако няма признаци на нови зарази, ще бъде свалена тази забрана и хората вече ще може да си купуват от дървата. Другия случай е в село Бръщен, там две прасета, но тяхната проба е отрицателна, така че там няма забрана в този участък. И така. Използвам повода да споделя с журналистите, че днеска в 11 часа министър Танева провежда съвещание в Стара Загора и много ми се иска така в процеса, тъй като цял ден ще бъде там, да чуе нашите въпроси, да, тъй като тя е министър на земеделието, храните, горите, всичко свързано с темата, която поставихме, за да може поне да е актуална и да може да отговори на тези въпроси. Аз ще се възползвам от повода в септември един от първите въпроси на парламентарния контрол да бъде и този. И от парламентарната трибуна също ще оглася тази тема. Много не се иска в другите общини, извън четирите общини, Доспат, Борино, Девин и Чепеларе, дано да не се намерят такива случаи на африканска чума. Други въпроси има ли, колеги? Аз споделям за Девин, да изпълня някакви неща. При нас в Държавно ловно стопанство Язовира имаме 7 случая с потвърдена диагноза африканска чума по свинете. Като имам съмнение за още 2 такива случая, но за тях все още няма потвърдение дали наистина причината за смъртта е африканската чума. Проблема е, че се случва точно в момент, в който хората се запасяват с дърва. Значи това са тези забрани, които са наложени за териториите, в които са открити такива случаи, да има нали, категорична забрана, да има дърводобив. Включително и при нас знаете, че много от населението по това време събира билки, събира гъби. Много хора разчитат даже на това като средство за допълнителни доходи. Така че наистина в един такъв момент се случват тези неща, в които при всички случаи това ще повлияе на хората, както за нуждите от дървен материал, така и другите нужди, които нали, са свързани с посещението в гората. Сега отдиха, човек може да се го измести на друго място, нали, като е решил да посети планината, но част от териториите, които са забранени, нали, влизат и землища от нашия район в Дели, в общината. Касаят Лясково, Михалково района, който е по-близо до Пещера.
действително тези призиви, които има за набавяне на дървен материал от складовете, касае само част от нашите консуматори, затова защото много от хората, тъй като населението ни е по-бедно в района, разчита със собствени средства и сили да си набере дървен материал. Така че много от хората е възможно да остават без такъв, тъй като няма възможност от склада да си закупят, предпочита да отчет на места и да си наберат дърва. Другата тема, която се дискутира между хората, поне нали, това, което до мен достигне, въобще съмненията за, т.е. причините за появата на тази африканска чума, как е стигнала от единия край на България до другия. Има подозрение, че това се случва с заразен фураж. Дискутира се и по темата въобще по какъв начин е достигнала територията на България. Най-вероятно ще намалее консумацията на свинско месо в тази връзка, въпреки че нали, експертите казват, че не, месото нали, не е опасно, когато се претърпи определена обработка. И накрая се стига до това да се коментира с каква цел се случат тези неща в България. Включително и подозрение, че това са външни намеси, че се целят определени събития, които ще се случат заради това заболяване по животните. И че това е поредният удар върху земеделието, върху животновътството. Бяха преди това, знаем за другите животни, които бяха унищожени, и козите, и преди това имаше при кравите. Така че наистина хората това повече го приемат като някаква, като един вид друга дума търся, сега в момента не мога да я намеря точно, но така или иначе хората се чувстват смачкани заради това, че то само по свинете ми се беше случило нещо. Един вид, това е посегателство върху нашето животновътство. Птичия грип, син език, луда крава, да, и сега просто, африканска чума. Това се коментира между хората. Наистина, отчаиващо е положението, не само заради дървения материал, а въобще заради това, че хората разчитат нали, в домашни условия си отглеждат животни, в един момент идват и ти казват, че тия животни трябва да ги унищожиш и да няма на кого да разчиташ. Благодаря. Тъжна картина. Благодаря на Диана. В тази връзка... Иван Френке, член на Общински трябва... съвет и на младежкото ръководство на Националния да, съвет. В тази връзка трябва да зададем въпроса изобщо, когато са налагани тези санкции и изобщо мерките, които трябва за справяне с тази чума, дали някой всъщност е направил разбор какви са икономическите реалности в нашата област и как и по какъв начин тези мерки ще повлияят на бизнеса? Защото освен да предприятията, които имат интерес с горите, там има и хора, които работят в тези предприятия, също доставчици към тези предприятия. И всъщност едни 2 или 3 месеца в неплатен отпуск в студеното време е твърде вероятно да накарат тези хора просто да търсят препитание другаде. И допълнително да повлияят на вече негативния, така очертал се тренд на миграция от Смолен. И другото нещо, което трябва нали, така, да го поставим като акцент, това е, че в медиите нали, от Министерството, от управляващите бяха излезнали най-различни така, информации, кой как ще бъде компенсиран от животновъдите, които имат прасета, но за тези собственици, които имат по 2-3 прасета в даден двор, все още не е ясно, ще бъдат ли компенсирани, как ще бъдат компенсирани, кога ще бъдат компенсирани. И изобщо нали, много бързо бяхме с глобите да им налагаме на хората до тази дата или до тази дата за колета всичко. Обаче от тук нататък вече тези хора в един момент стават без и това препитание в нашия бен район. Така че
И тук е въпросът, който, нали, госпожа Янкова постави, ако може този въпрос също да бъде поставен на министър Танева, нали, защото хората имат нужда от допълнителен поминък в нашия район. Това е факт, всеки го знае. Предполагам, всеки от нас има някой комшия, който е отглеждал прасе. И това нещо е просто, ще бъде поредния удар върху трудното население тук. Благодаря. Снощи в Родозем издигнахме кандидат за кмет, който е ветеринарен лекар. И я питах за заболяването, сподели ми, че това е екзотично заболяване вирус. Четох доста като така първична култура. Общо взето всичките тези, които до тук минаха, са абсолютно, казва, като студенти, като почнем да учим и в практиката, екзотично заболяване, което е вирусно. И така, в крайна сметка, имаме и добра новина, снощи с Калин Коцев, който е тук зад нас от Националния съвет, организатора в община Родозем, имаме първия номиниран кмет, който ще бъде от широка коалиция. Казва се доктор Незиха Хайлиева Кутева, 34 годишна, млада жена с две деца, с семейство, с голямо настроение тръгва към кампанията и надявам се, че ще участва по достоинство и ще бъде за доброто на Родозем, ако гражданите на Родозем изберат. А ние така се надяваме, че сме направили един изключително добър избор, една добра оферта за жителите на община Родозем да имат справедливо, демократично управление, в което да има въздух, и пък ще бъде и за първи път жена кмет да управлява Родозем, така че ще бъде добре. Въпроси? А информация от останалите общини и най-вече от Смолян? В Чепеларе ще бъде в петък конференцията. Доспад на 31-ви. Доспад и в Дели на 31-ви. В Смолен така се очертава първата десетневка на септември. Има много номинирани кандидати. Не смея да кажа нищо преди заседанието на конференцията на Смолен. А колко е широко е коалиция в Родозем? Ами коалицията до тук, ние с БЗДС заявили са желание за подкрепа и други партии, които са център и дясно. Но нека една по една сами център да си... Център и да. Ляво, център, дясно, широка коалиция, ветрило. Млади хора, листата е от много млади хора, експерти, специалисти, които милеят, това че свой опит, които милеят за Родозем, навсякъде ще има кандидати за кметове на села. И така една солидна подготовка и с едно голямо настроение. Коалицията в Родозем, само да не стане разминаване, е ляво, център, дясно. Ляво, център, дясно, да. Нестандартна местна коалиция. Ами ако няма други въпроси, ние ви благодарим за вниманието към към проблемите на родопчани. Длъжни бяхме да отреагираме, защото, пак казвам, щета в домакинствата, щета за бизнеса, както Иван поразви заплати на хората, на едни от най-бедните хора, такъв район, за икономическото развитие и паралелно с това тревога, дървата за огрев ще бъдат ли гарантирани и на каква цена.